Здравейте хора, аз съм Берат и днес ще играем една игра на име Immortals, т.е. WWE Immortals. И аз малко играх в нея, беше хубава, затова реших да снимам върху нея, да видим на вас дали ще ви хареса. И нека да започваме. Ако ви харесва, дайте палец нагоре. И ако искате да продължа повече от тази игра. И започваме да видим. Може да събера много пари и да ми кажете кого да купя от играта. Но то после ще разгледам да видим какви има. Започваме. Аз съм с това момиче и този грамадния там. Нещо там. Но е много готиня, вижте. Не, какво правиш, бе? Ето, видяхте? Той ми е най-добрия. Вижте сега. Направо го разцепва. Хайде. Оп. Сега трябва да го дигна на макс, колкото може повече. Този вика есть. Вижте го. Абе, защо ме дръжте, бе? Дем с мълчето. Завърти! Окей. С гола. Хайде, грамадния. Само да свърши това и ще видим да видим какви други има. Хайде. Давай. Хайде. Умри, да, умря. Само той ще стане. Хайде, давай. Скачай в него, скачай. Абе, не. Ти не ми започти нищо. И победихме. И ти защо се хвърляше? Дигнахме лево. И да видим какви има. Пак ще се върнем да играм, само да видим какви други има. Значи този... Ето така ще ви ги показвам. Според мен този е готин. Я да видим други. Този... Очите ми се тъкна човека. Я да видим той. Той е много готин. Я го вижте. Значи, ще събера 47 000 и вие кажете дали да взема Брок Леснар или както се казва този, или да взема Джон Сина. Само да го намеря. Ето го. Ето дали Джон Сина или другия. Брок Леснар или как беше името на другия. Его. Напишете в коментарите. И видим какви други има. Тези видяхме. Джон Сина. Още един Джон Сина. Като Супермен. Но много е скъп. Окей, сено. Да започнем да играем. Значи... мога да направя поредица, ако ви е харесвала. И... играта се е хубава. На мен ми хареса. Да видим. Хайде да видим. И мисля, че тук има май някакви, дето са там. Дето правят, взимат повече кръв от тях. Искам да кажа и онова, дето е отгоре. Ти за какъв се мислиш, бе? За какъв се мислиш, бе? Давай. Размежи го, ти имаш по-големи мускули. Давай, смачкай го. Какво правиш още, бе? Той ми мря вече.
Давай, ти ме завърти. Добре, аз тебе ще те завъртя. Давай, давай. Нашамара се я. Давай, давай, са шамари. Хайде, давай, давай. Завърти и тия. Давай. Окей. И сега сме с тебе. Този между другото много готин чик. Да, викай. Давай. Не? Какво правиш ти, бе? Оф. Горя. Окей, пускаме. Умре. Дали ще прескочим лево? Окей, прескочихме. Нали, когато прескочим един лево, ставаме по-добри. Тоест, тези стават по-добри. Да видим. Хайде, зареди. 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 Зареди по-бързо. То. Давай, не шамарсай. Давай. Ако искате други игри, напишете ги в коментарите. Които искат да снима. Вай. Да, аз направих във въздуха. Прено салта направо направих. О, давай, мъж срещу мъж. Защо жена срещу мъж? Давай. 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 Грамада. Те ще те викам грамада. Добре, да е честно, ще дам момиче срещу момиче. Давай. Победихме. Играта си е лесна. Хайде. Матч комплетит. Окей. Значи сега сме и тук. Пишете дали искате да събера пари и да купя онзи Брок Леснър или Джон Сина. Кажете ми. И да започваме. Всеки ден от 4 часа ще пусна клипове. Значи всеки ден 4 часа ще има клипове. Може и в един ден 2 клипа да дойдат, но ще се помисля. Ако дойдат лайкове, ще се помисля. Давай. Давай. Мъж срещу жена. Давай. Щепим гръмнака. Давай, размаза го. Размаза я. Давай, мъж срещу мъж. Аре бе, абе. Не успяха един път да ме ударят. Мисля. Да, не са успели. Хайде. Не. Абе, защо правиш така на момиче, бе? Тоест на жена, де. Хай, завърти то. Мисля, че когато напреднем повече, ще стават по-трудни. Така мисля. И има онлайн матчове там да се бие срещу някакви други. Но не знам, ако вие искате, може да играем. Между другото, Джон Сен е много готин, я го вижте. Мускулмен, Джон Сен е мускулмен. Окей, хора, това ще бъде последният ни, как да кажа, бой. Или все едно. Това ще бъде за последно. Ще довърша това и ще завърша клипа. Хайде. Завърти.
Добре, давай. Размеши го. Ой, не ще чупим гръмна. Айде да видим колко гръмнака ще чупиш ти, бе. Ай, чао ти казвам. Изчезвам, човека. И този ми ще чупи гръмнака. Добре, дай да ме машкат на тези същото да видим. Дали ще ти хареса. Давай. Вземи. Ти за къв се мислиш, бе? Не успя да го направя. Всичко. Умря. И окей, хора, завършихме и това. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. Пишете коментари. И не забравяйте да пишете коментари за Джонсън или за онзи другия. И това беше от мене. Чао! Чао!